Полицаи с маски и автомати влязоха в къщи и ми взеха компютъра, защото съм теглил филми и музика от интернет. Помогнете ми! Това писмо на 14-годишно момче от София обиколи интернет пространството в България през последните дни след полицейската акция за пиратски филми, музика и софтуер. Големите торент тракери или сайтове за свободен достъп до безплатни аудио и видеопродукти бяха спрени. Собственикът на един от най-големите торент тракери, Arena.bg, попадна зад решетките. Няма да позволим никой да си разиграва или 5-6 човека да си разиграват коня, както те преценят. Срещу тях ще бъдат предприяти действия и ще им бъдат повдигнати обвинения по съответни членове. Реакцията беше мигновена. 3000 души излязоха на протест в София срещу строгите полицейски мерки. Човек с 400 лева заплата дойде, не може да си ходи всеки ден на кино да гледа някой филм нов. А още по-малко хората, които няма никаква далаве от тази работа. За лично ползване не е незаконно копирането, а това полицията атакува самите потребители, крайните, което е неконституционно според мен. От интернет не е забранено се тегли. Ние все пак за това си плащаме интернета, за да теглиме. Както чрез тонетите може да се разпространява информация, която е защитена от дадени права, така може по телефон да се разпространява също нелегална информация или по GSM. Така че, щом са тръгнали да закриват торентите, могат със същия успех да закрият и GSM-ите, и имейл почтата, да закрият и телефоните и всичко останало. Въпреки ареста си и предявените обвинения за разпространение на пиратски музика и филми, които предвиждат до 5 години затвор, собственикът на Arena.bg Елиян Гешев отказа да закрие сайта си. Съдът отказа да го задържи в ареста и поиска от разследващите да прецизират обвинението. Оказа се, че торент тракерът Arena.bg е в щата Тексас в Съединените щати и е извън юрисдикцията на България. В хронологията на скандала потребителите му определиха полицейската акция за спиране на безплатните музика и филми в интернет като произвол и беззаконие. Антимафиотите отговориха, че престъплението е извършено на наша територия с участието на български граждани. Потребителите на тези торент тракери от 95 до 99% са български граждани. Извършват тук престъпление. На български език им е обяснено по какъв начин трябва да извършват престъплението. Мишленят всички деца на България. Заедно с тях техните родители. Без да искат, нарека престъпници активното поколение на България. 1 милион и 200 хиляди са потребителите на Arena.bg, сочи статистиката. Толкова са ползвали и вече спреният торент тракер за Мунданет. Собствениците му изчислиха, че са необходими 400 години на един човек, за да провери каченото в сайта. В България специалистите, които правят това, са само 3. Това означава, че са необходими над 100 години, за да се установи дали наистина са нарушили закона. Оказва се, че докато у нас тази дейност се преследва и наказва със затвор, Европейският съюз върви към нейното легализиране. Този законопроект, който се приел също в правната комисия на Европейския съюз. Той буквално уневинява всеки един потребител в теглянето му, когато е за лични цели и когато не е с цел продажба. Според собствениците на атакуваните торент тракери, обмяната на филми и музика в интернет не е престъпление, а споделяне на информация. Торент тракера е една от основните напоследък форми за обмяна на информация в интернет, каквато е основната задача на интернет. Така че по-лесно е да забраниш интернет, отколкото да забраняваш отделни негови технологии. В България какво е торент и как се използва, знаят дори и децата. Знаеш ли какво е торент? Да. Какво е? Обмен на файлове. Торент е файл, който можем да го теглим от интернет, качва се от Uploader и няма нищо незаконно в това. При торент системите, ако един потребител има на компютъра си един филм, например, той го споделя с други потребители, които пък споделят с него други филми. При този обмен на информация никой не плаща нищо на другия и целта не е печалба. В същото време обаче това, според разследващите, е престъпление, тъй като се нарушават авторски права. Потребителят получава копие на интелектуален продукт, за който не заплаща. Нашия наказателен кодекс не се интересува от това дали това е с комерциална цел. Търговската цел не е елемент от състава на престъплението по член 172 от наказателния кодекс. Така че свободните твърдения, които се тиражират, особено по форумите в интернет, че след като не било с търговска цел, не било престъпление, просто не са верни.
Каква е философията на торент тракерите според техните създатели? Но това е все пак едно право на потребителя да прецени дали продукта, за който ще заплати, ще донесе това, от което той се нуждае. Удовлетворение, удоволствие, да се размислиш върху някои въпроси. Това е част от мотивацията на огромното общество от хора, които са за свободата на информиране на потребителите. Според Илиян Гешев, хората, които теглят безплатни музика и филми от интернет, не вършат престъпление, защото има наказателно преследване върху този, който в големи количества държи такива произведения. В един дом, в който бъдат открити 1500 филма записани на дискове, това е в голямо количество. Обаче съвсем така съзнателно се изпуска една подробност. В закона пише така: който използва и възпроизвежда произведение в единствено число и го държи в особено големи количества. Значи вариантите са два. Да влезат в дом, в който има 1500 копия на един филм, тогава той е приложим. Но ако влезнат в дом, в който има 150 000 копия, 150 000 филма, т.е. ако има 150 000 диска, като всеки един филм е абсолютно отделен, няма никакво законово основание за този човек да бъде търсен отговорност. Този, който еднократно или инцидентно е използвал едно или друго произведение, макар и формално да извършва нарушение на закона, той не извършва престъпление. И евентуалната отговорност, която би могла да бъде потърсена от него, би била една административна наказателна отговорност. В закона има ли граница? Какво значи много? В закона няма граница, която да определя много. Самите закони в България не са така направени, че не са достатъчно съвременни. Не отразяват съвременното развитие на технологии. Те трябва да бъдат поправени. Празнините в закона накараха разследващите да обявят: никой по никакъв начин не е тръгнал да преследва обикновените потребители. С цел защита правата на обикновените потребители и извършване на процесуални действия, достъпът до Арена БГ беше временно ограничен. Интернет доставчиците получиха полицейско разпореждане да филтрират достъпа до сайта. Налагането на филтриране, това само по себе си за мен означава нарушаване на конституционните права и свободи на българина, защото по принцип в Конституцията на Република България е записано, че всеки български гражданин има право на свободен достъп до информация. Член 41 алинея 1 от Конституцията, че достъпът до правото на информация не може да бъде използван за нарушаване на правата на други граждани. Пределно ясно е, че разпространяването на едни такива продукти нарушава правата на други граждани, на авторите на тези произведения. Обикновените потребители обаче възразиха, че за авторски произведения у нас се плаща прекалено скъпо и поискаха да може да се тегли свободно и когато качат заплатите в България, да може да тогава вече да си купуваме оригинални дискове. Оригиналните игри са доста скъпи според мен. Една игра е 80-90 лева. Според мен не си заслужава да дадеш толкова пари. Дразнещо за собственици на тези права е това, че все пак хората, като прегледат картинките, разбират, че това е в единия случай боклук и няма да отида да го гледат никога. Това наистина им сваля приходите. Но тогава, когато филма не е боклук, а е стойностен, хората отиват да го гледат в салона. Салоните са пълни тогава, когато филмите са добри. Авторското право възниква независимо от качеството на продукта. И върху порнофилмите има авторски права. Зад гръмките лозунги за граждански права и в този скандал се заговори за пари, за големи печалби и за големи загуби. При това не виртуални. Тези така наречени печалби всъщност покриват разходите с много малка разлика е между месец и месец. Мисля, че няма комерциални подбуди. Единият от торент тракерите е предложен за продажба за 250 000 евро. И цената е толкова висока, защото при оценяването по принцип на някаква собственост в интернет, един от основните компоненти, който се гледа е трафика. Когато има незаконно, неморално съдържание, трафика обикновено е много висок. В материалите по делото е записано, че в Арена БГ са открити порнографски филми с лица, които приличат на непълнолетни. Лично гарантирам и съм готов да... По никакъв начин такова нещо не може да се промъкне при нас. Без порнография не има. Сайтът е в Америка. Имате ли представа там на какво ниво и как се упражнява контрол? Само това е достатъчно доказателство да
повярвате, че такова нещо не може да има. Строг контрол върху съдържанието на торент тракерите има не само в Съединените щати. Други европейски страни въведоха безпрецедентни ограничения върху свободния достъп на потребителите в глобалната мрежа. Подобно на България, властите в Швеция затвориха един от най-големите свободни сайтове за обмен на произведения, защитени с авторски права. Вълната от недоволство по улиците прелява в създаването на първата в света партия на пиратите. Тя участва в парламентарните избори в Швеция през септември миналата година, но въпреки високия си изборен резултат не успя да влезе в парламента.